И здравейте хора, аз съм Христо Гейминг и днес ще снимаме и днес по-скоро ще разгледаме ето този броулер, Бул, на всички евенти. Този броубокс ще го отворим най-накрая, да видим какво има в шопа. Динамик, тук Free Points. О, за Бул днес ще си ги взема. Заслужава си. Така. Да. Добре. Хора, след един ден е Rumble. Може би утре или други ден ще снимам за него. Може би там ще играя с спам, защото е много добра. Но сега разглеждаме Бул на всички евенти. Гадното е, че нямаме и баунти. Ще ми се да го разгледаме на всички евенти, а то гледай как дават по 2 джем граба. Както и да е. Да започнем с джем. В принцип той е много добър на шоудаун. Там с него винаги съм на първо или второ. Айде бе, убийте ги на малко се. Първо ви вършите. Айде бе, аз пускам нещо след друго. Да, те производят се на това. Те производят се на това. Хора, атака. Гледам нещо да пъкна с завида. Айде, спайк файнали в пъкна с завида. Добре. Малко ще ми взема, защото все пак нещо не е стирано. Добре. Да, пробваме другия джим. Тук сега в тези евенти, които ги виждате, силата му е в шоудаун и в хейс. Хейс. О, Леон. Центъра за сега сме го завърваме. Оне брат, аз бягам. Не, сега ще не взема всички джуни. Ще избра да избягам. Помощ! Помощ, хора! Вземете! Не го оставите! Аре, хора! Всички гледаме да бяха при ръцете ви. Убият, те са малко джуни. Какво ще да оставя? Хора, аз бягам колко съм събрал. Бягам. Добре, 7 джема. Вика се биете, докато събирам джема.
пламя. Това се равни. Много напред. Елата така учи. Така събрах 10 дни. А сега ще бягам. Добре, този път има шанс за победа. Ето ще дойде. Добре, айде тук. Не ги победихме накрая. Добре. Победа. 12-0. Тази победа беше по-добра. Добре, върнахме си копите, взехме стар толкина. И 20 толкина. Така. Добре. Така. Сега да го пробваме на Showdown. Само да видя каква е картата. Добре. Не е лошо за него. Така. Да видим сега. На кое място. Тук ще изиграем две игри. Барли. Ела ми тук, Барли. Ела тук, около. Менше. Всяка една място. Добре, така. Първо ако умрем, добре, с това сме се равни на живота. Добре, как ме вижда? Как се ще види? Тук ще ги пречакам. Айде да е, влез. Ще не влизаш. Ето момиче, влез. Тук ти ги фърли. Абе, те тимът не ли са се? Те не се стрелят, баси читерите. Те са били читери. Не, теперь помни. Не, молодец. Добре, 6 май. 6. Да, ма, това е бас каквите хора да се тимъпвате, това някак си трябва да ги репортват тези хора. Бас на халниците. Дано сега в тази игра, втората, да няма читове, моля ви се. Просто супер цел, моля ви се, махнете ги тези неща, защото и да ги махнете направо от играта и това е. Просто нещо да се въртите и да ставате приятели. Не е честно, това е едно в едно. Десетима човека, които са едно в едно. Така че не е честно това да го правите. Да. Дето съм обградил. Тук ме обградих от всякъде. Как да се справя? Хора, това ми е най-слабата игра. Просто нямам думи. Добре, ще изиграем още една. Тук всички срещу мен. Бас. Добре. Тук да се справим. Тук имаме полз.
Паси как ми седи само тук. Не, хора. Нещо ми става на шоудън. Добре, ще правя на още едно. Хора, просто повече ще кажа. Хайде се читам, брат. Ако не се отивам. Гадно. Двама срещу всички. Мисля, да сте отбор, това е честно. Нямам причина. Разбирам ли това значи? Добре, пет останахме. 14. Там нещо много добро. Аз ето ще се пазя. Не знам какво ще стане сега. Ще ираме там някъде там. Добре. Четвърти, поне не губим копия. Добре, взех си стар токена. Така и 16 токена, добре. Значи, сега ще играем Хейст. Тук е силно, не е толкова слабо. Да го видим сега. Тук ако има добър отбор. Оф, то Барли. Що никой не взе Барли, бе? Хора е така, като ме пуска на рандом хора и просто нямам думи. Добре. Кой се че не ми повелихме? Добре, набих му 40. Хора, там някой не бие сейфа. Хора, съм аз спратил. Той пилите нас по другото. Не. Нали хора на 4% ни е сейфът. Хора, аз оставам да пазя. Някъде ходи да бием. Брат, той стигна и до там трябва. Те отбори ми се падат на рандом. Не знам вината в мен ли е. За какво да плея гейм? То сега ако даде 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Значи единия ще играе. Добре, айде я отпрема това. Айде давай ние отпрема, отиваме да трошим просто, защото вече няма да се събира мобилите и да се бавим. Право отиваме да трошим. Добре, убих я отпрема. Добре, сега се стои 100% на сейфовете ми. Браво, брат. Добре. Давай отпрема там. Трябва да се шамарят.
трябва да отидем. Брат, ако се използва... Баста, си го използвах. А, така бе. Точно на сейф трябва да го щупиш и аз оттам ще дойда. Така, браво. Так, да, Брат, какво се криеш там? Какво ще били с това каране? Някой да ме подкрепи. Добре, дойде да не го разрушим, пак 39%, което е победа. Ого. Так му да падне и не го струши. 29% хора. Победа. Когато имам добър екип, да. Добре, взехме се старта опина. Сега ще опитаме отново. Гледайте сега, 97 от 100. Не мога да си взема. Добре, така. Двата браубокса ще ги отворим накрая. Искам да си взема и стар токена на този джем граб, както и да го спечелим. Охо, то е Power 10. Колкото е Power 10. Охо, то ще ги бие. Като за световно. Охо, сега ще видите, то е много готин. Шо ме на Power 10. Ела ми бе, поко. А така, бе. Вие сега колко ви прави. А така бе, Колт. Брат, то да си го подсили до левел 10, невероятно. Битно. Убиха Колт. Ужас. Така бе. Опа, къде си пусна оръжие? Добре, хора, аз стоим малко да си възстановя живот. Джеси много ме дразни. Трябва да го убия поне. Хора, съберете ми джемовете. Не. Хора, убий ги, моля ви се, съберете ми джемовете. Не. Хора, айде стига. Имахме култ на левел 10. Къде точно да намерим? Гледай къде се е скрил. Просто този джем граб пак го мраза. Ай, колко се съгласи. Айде и та. Тя се съгласи. Не, той излезе. Добре. Добре, значи сега ще играем с Мортис и Нит, която има скин. Бегай! Аз ще пазите само бегай. Латко. Не, Мортис не дей. Ето за това ти говоря. Не знам, не мога да помогна на самите естествено. Вземи ми ги, Мортис. Гледай го как си седи, брат. Вземи ги. Не, Мортис е с него.
Бегай, Ника. Бегай. Не, Моркис, не! Ще убия, ако умреш. Браво, как не умреш, идвай. Добре, събрахме още един. Още един интерес. Как избил на телефон? Добре, победа. Хората победа. Един път да намеря добър екип. О, тая е била Power 7 минути. Добре, взехме си старта отново. Аз мисля, че добри игри направихме с Була. Това сега нов герой, хора нов. Няма да има. Бонус. Дженчета. Супер. И тук няма да има. О, Дайнамайк. Това е добре. Код. Добре. Хора, това ще бъде за този епизод. Дигнете палец нагоре, ако харесате клипа, абонирайте се за мен и това е. Чао и до нови срещи.